Пламен Лов ще казва. Какво правиш точно в този ресторант? Пламен Лов ще казва. Какво правиш точно в този ресторант? Пламен Лов ще казва. Пламен Лов ще казва. Какво правиш точно в този ресторант? Пламен Лов ще казва. Пламен Лов ще казва. Какво правиш точно в този ресторант? Зарисунув мне вас.